Legends Bang Bang. Ако ви хареса тази поредица, пресете лайк бутона, абонирайте се за моят канал с камбанката, за да получавате известия и модификации като кача някое видео. Също така може да коментирате под видеото дали ви кефи играта, дали искате да направим примерно гейминг турнир. Нищо не е възможно. Аз ще паузирам видеото и искам да ви пожелая приятно гледане. И започваме. Аз ще тръгна напред с то, трябваше някой да отиде. Да, объркаха всичко, ама нищо. Да видим сега какво ще стане. Моя. На съм. Умри, бе. Ще умря. Сега ще умреш. О, бе. Ще бягаш. Не знам на пушки. Не. Айде. Майка съм бъркал. Ела ли? Сега да видим тази страна. Умри. Баща. Айде, леко нещо. Айде. Оп. Шоуто започва. Аз ще умра само. И лека вечер. Умри. Айде, довиждане. Не! На какво съм? Хора, в момента биеме ето това, за да ми даде бързина и също така, опа, лека наш. Довиждане. Не се хила. Също така да ми даде бързина и парички. Лека наш. Довиждане. Не ме да убия от хората. Айде, лека наш. Айде. И ме убиха. По-скоро аз убих нея, тя уби мене. Имам 6 кила и 1 умиране. Ще се върна с малко. Да бъде Валхала. Още не сме чупили това. Лека нещо. О, това е мега доброто. Това си го бива. Сега ще чупим якуята, че ме знаят. Ще пуснем една атака. И ти ли? Леко нещо. Аре! Не ми се умира! Ще ми трябва. Не. В принцип мога сега и двете да ги убия едновременно, но не искам, защото ще ме убият. Хора, искам само да ви кажа, не си мислете, защото съм хакер, точно не хаквам. Лека нощ. Довиждане. Да, така е. Да. Не, замръзнах. Лека нощ, добър ден. Довиждане. Лека нощ. Не! Моля! Плиз! Хайде ти, бро! Хайде! Голям парикат. Хил.
хилнем малко и да чупим и тази плът, която сега ще умре, ще убие това геройче гадно и лека нещо. Уш! С моята магия припуснахме всички и сега ти ще отечеш. Да, така е. Лека нож, добър ден. Ало да. Как налезах всички върху мене? Айде ти. Аре! Аз ще умра. Ще влезем тук малко си хилнем. Ще върна след малко. Хора, умрях. 3 умирания и 17 кила. Просто това видео трябва да събере баш лайк. Хора, време е сега да победиме. Благодаря. Оп, оп, оп. Оп, леко нож. Да, така. Аре бе. Аре умри бе. И Виктори! Еми хора, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, празите лайк бутона, абонирайте се за моят канал с банката. И ще има също така и втори епизод. Довиждане!